Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, а днес ще разгледаме едно решение за хората, които търсят микрофон в ценовия диапазон около 150 лева. Creative Life Mic 3 или M3 по-скоро е микрофона на Creative, който е 139 лева към момента на записване на видеото. Тук сме взели един HyperX Soulcast, който е само 10 лева. По-скъп. И идеята ни е, освен да ви покажем какво се крие в упаковката, какви са характеристиките на микрофона, а и да направим едно сравнение, за може да прецените дали за 10 лева по-надолу има някаква драстична разлика в качеството на звука. Та, да, Creative Life Mic M3 се включва посредством USB, има два начина за улавяне на звука. Единият е от всичките страни, другия е строго фокусиран отпред. Разполагаме с 14 мм капсула, с която лавя звука микрофона, като имате възможност да си включите слушалки към микрофона и наживо, дето си вика, да си чуете собствения глас. И 24 бита или 96 кГц запис на самото аудио от него. Имаме метър и половина ли беше? Да, метър и половина микро USB кабел. Тук имаме Type-C кабел при Soulcast-а. Но пък нямаме възможност да си включим слушалки в него. Също така, може би вече сте забелязали, че имаме поп-филтърче в комплекта, като тук също липсва такова. Сега, това е най-общо и най-основно. А дайте все пак да видим какво се крие вътре. В крайна сметка, важно е как ни чувате вие. И съответно, създавате някакво съдържание, нали? Всеки иска да бъде... Звука е много важен, смисъл, защото много често в видеа или в такива неща хората ги пускат е така на фон и не толкова ги гледат, но със сигурност почти винаги ги слушат. И затова качеството на микрофона е важно и затова искаме да видим какво разнообразие можем да получим с Creative. Аз лично съм ползвал колонки на Creative преди много години и бях супер впечатлен от тях. Сега ще видим този микрофон. Имаме книжка с информация за микрофона и всички неща, които ни интересуват. Имаме поп-филтърче, което след малко ще инсталнеме. Имаме този микро USB кабел, заедно с разни снатки за стойчицата, предполагам, 1,8 метра. Имаме самия микрофон, който между другото, да, е пластмасов и много лек. Този тук всъщност също е лек, по-скоро основата му е по-тежка. Я да видим как да стигнем до неговата стойчица. Ето тук е скрита отдолу. Това е стоката от Китай. Капа. Аха, добре. Еми това е всичко, което се крие в упаковката. Сега я оставям тук. Всичко е много здраво опаковано, т.е. не трябва да се притеснявате от това по пътя, какво ще се случи в него. Така, сега. Дайте да го сетъпнем. Това, между другото, е неговата основа, което е изцяло метално и много масивно. Като ви казвам много масивно, наистина е доста здраво. Все пак неговата идея е да държи микрофона и той да не пада. Сега ще видим също. Тук това нещо е по същия начин. Много масивно. И това отдолу е гумирано, и това отдолу е гумирано, за да може като го сложите някъде да не мърда. Майкато че ли това изглежда по-масивно от това. Буквално ви правим нещо и като сравнение между двата микрофона. Така, ето е сега тая джиджавка, която фактически дава възможност микрофона да го въртите в различни посоки. При HyperX имаме възможност само така нагоре и надолу, като от тук от тази страна се стяга. Сега ще видим как стоят нещата тук. Първо слагаме тази основа. Ей, така я завинтваме отдолу. Между другото, всъщност, чакайте да ви покажа. Ето ги тук двата варианта. Единият, нали, от който... ето този, от който ви чуват от всякъде, пък този, който е само отпред. Всъщност не съм сигурен. Това ли е предната или това е предната страна, но сега след малко, като го включим към компютъра, ще разберем. Имаме врътчица, с която усилвате и намалявате силата на звука, която чувате през слушалките, които слушалки може да ги вържете посредством 3,5 мм жак тук отдолу. Тук отдолу също така се включва и USB-то, с което го включвате към компютъра
и имате бутонче, подобно на това на HyperX, с което мютвате и анмютвате самият микрофон. Така, сега слагаме го това и леко го завинтваме. Сега, след като сме сложили микрофона върху тази основа, с тази врътчица регулираме фактически колко здраво да бъде хванато това нещо отгоре, като след като един път си го фокусираме в правилната позиция, за сега ще го използваме само така, леко стягаме тука и то се фиксира. На него слагаме микрофона, само че преди да сложа микрофона, искам да сложа USB кабела, тъй като е отдолу и няма да ми е много удобно иначе да го включа. Ето така се включва кабелчето и сега вече го навиваме. Топа се оказа. Хоп, е така. Може би май ще да е по-лесно, ако после бях включил кабел, но се тая. Да, ето сега сме го завъртяли. Имаме още нещо обаче. Това нещо се хваща тук по филтъра посредством, да, ето сега разбираме коя е предната част на микрофона, посредством магнитчета. Буквално е, вижте го как е. Цък, цък. Супер готино, супер интуитивно, лесно. Сега вече мисля да завъртя малко микрофона. Ей така. Така, пускаме го сега да хваща само отпред и сега ще правим тест. Ей, ей, ей. И така, уважаеми зрители, в момента ме чувате от микрофона Creative, като аз не съм направил абсолютно никакви специални настройки, чисто и просто го включих в компютъра и цъкнах рекорд. Това е варианта, посредством който микрофона хваща звук само от предната част. Сега ще свичнем към другата, за да чуете как звучи. Ето това е другия вариант, в който микрофона хваща и от другата страна. Тео, я кажи нещо. Нещо, проба, 1, 2, 3. Така, може да прецените. Тео е, може би, на метър и половина, 2 от самия микрофон. Така, сега. Ето тук, между другото, има светлинка отпред, за момент, че го хвана микрофона, което означава, че ще чуе тресене. Но да, когато микрофонът е включен, има отпред светлинка. Като ако го мютнете, свети в червено. Така, това е теста. Връщам обратно на само отпред. Между другото ми изглежда, че доста добре хваща така звука. Ще ми кажете обаче вие в коментарите дали ви харесва или не. Сега се пренасяме към теста на SoloCast-а, за да може пък да кажете кой от тях се чува по-добре. Така, уважаеми зрители, в момента ме чувате от SoloCast, като отново и на него директно го вкарах в лаптопа и не съм правил абсолютно никакви настройки. Вие ще кажете как е качеството на звука. Мен това, което ми направи впечатление, е, че стойката е така значително по-гъвкава. Не, че едва ли ще си изкривите микрофона настрани или нещо такова, но изглежда сякаш това има повече възможност за донастройване. Друго нещо обаче е, че като че ли самото качество, чисто и просто като хванете микрофона, този на Creative изглежда малко по-ниско качествен, отново казвам само на пипане, докато този на HyperX изглежда малко по-премиум. Тук обаче имаме поп-филтър, тук нямаме такъв. Вие споделете в коментарите кой ви харесва, как се чува по-добре. И така, уважаеми зрители, това беше анбоксинга и теста на новия микрофон на Creative Live Mic M3. Наистина ще ми е интересно да споделите в коментарите. Първо, чисто и просто кой ви харесва повече. Второ, естествено, може би най-важното нещо е кой има по-добър звук. А пък това, което мога да ви кажа като за финал е, че аз май в началото ви го казах, 139 лева е цената към момента на записване на видеото в GPlay.bg, където ще има линкче отдолу в описанието, която пък цена може да намалите с промокод, било то на мен или на някой от колегите. SoloCast-а е с 10 лева отново към момента на записване на видеото по-скъп. Вие ми кажете в коментарите дали си заслужава да се дадат тези 10 лева и как ви звучи микрофона на Creative. Аз все още не съм чул тестовете, но ще го направя след малко. Това е всичко от микрофона. Ако пък имате някакви въпроси или нещо не ви е станало ясно, отново може да се насочите отдолу към коментарите, където ще ви отговорим, или аз или някой от колегите. Това е всичко от микрофончето. Ако ви е скефило това видео, цъкнете по един лайк.
Разбира се, последвайте ни в социалните мрежи, за да може да следите всичко най-готино. И не забравяйте да последвате и нашият нов Gaming and Lifestyle YouTube канал. Чао-чао от мен и ще се видим скоро, машини!